Здравей, народе! Днес имаме да махаме едно много красиво дърво. Кедър, който не е маничък, просто е много близко до къщата. Ето го дървото. Тук е доста близко до покрива. Стабилен диаметър, около 50-60 см. Това най-вероятно е някаква цепнатина отвътре. После ще я видиме. Хайде, Божи, помози! Ще го дай на ръце. Вървим леко нагоре и си скърскаме кончета с тривончето. Тук е това нещо, трябва да го пазим, че е цялото стъкло. Даже са поникнали неща тук в улиците. Това е направо земя вече. Кончета, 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 бомбончета. Доста крехко дърво. Доста се чупи. Общо взето трябва да се има предвид това нещо. Ако не преценявам дали е крехко или е жило, това има отношение към подхода. Велик е нашият войник, велик, велик, велик. Идвате ли с мене? Еми, никой не ви пита. Реже едно клонче. Така. Опа. Там мога ли я пускам? Ами пускаш обаче пада по дрена. Добре. Hello! Ще почнем тук от тази страна, да мога да разчистиме тия клони. Там, тия тук отгоре и после ще започнем другите да ги дигаме, за да могат да се въртат насам. Иначе тия клони, които са тук, ще пречат. Така че тия клони, които са древните, давай ги директно от сега натам, да може после дебелото, мисля, че няма нужда да го протриваме. Просто ще бомбардираме някой, това е. Сега ще махна само едната позиция и я остави там някъде при екипировката, че ми идват повече джунджуриите. Пускам. Така, и сега ще пусна товарното
да ми дадеш машината. Охо, моторизирахме се. Добре. Айде да режа пак. Почвам да връзвам. Почваме от тия клони тук. Контролирано, защото там отива в джанката на комшията. Не искаме да я нараняваме. Оп. Клон, леко. Добре. Това мога да го пусна свободно. Ще пусна един свободно, обаче е голям. Пазиш се. Тутмак. Клон. Така, клон е вързан. Тук му правим лек засек да го завъртим на там, да избегнем джанката, а видим дали ще се получи. Хайде! Идеално! Браво! Част от дебелите клони вече са на земята. Сега тия двата ще ги разкараме, да можем да имаме свобода тук да работиме. Тия клони да ги завъртиме всичко насам. Тия да ги извадим от покрива, тук от стъкленото покривче. И така. Тук съм този клон, малко ще изнеса навънка. Ще тръкна така едно въже. Да си вържим гащите, да се вика. Режа! Пазиш се! Този клон ще пробвам пак свободно с засек. Е така да се завърти и да падне там при тебе някъде. Да подмине джанката. Просто като си готов се махни. Хайде режа! Идеално! Вече имаме много як прозорец от тази страна. Всичко е разчистено и може вече спокойно всичко с въжето да се върти в тая посока. Това е идеята на цялата работа. Нещата да се случват леко, бавно и спокойно. Ох, ремонт на машина на височина. Добре, пускам ключа. Пускай го. Видя ли го къде падна? Сега когато натягам, Така, готов? Хайде да режа. Браво! Вървиме към половината. Не, повече от половината направим.
То най-теглата част беше тук, може би. Сега тия двата клона, а и той е тук отгоре. Те другите имат височина, може да ги пускаме спокойно. Ей, там е копитото горе. Говоря на уважаемите зрители. Готов? Малко само го убери, без да се оливаш. Айде! Давай! Това е! Браво! Айде сега! Така. Давай, давай. Клон. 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 Готов ли си? Да върви? Плавно го спри преди покрива. Хайде, режа. Давай надолу. Пом. Уха! За този стол целия ще го думнеме тук на земята. Клоните от кедъра всички са раздробени. Ето тук е една шишарка от кедър. Много красиви. Тъй като почнат да се разпадат и оставате тия. Много готино дърво. Много готино дърво, ама го съсипаваме.